Извинявам се на нас, че ще видят това, обаче не съм закусвал. Ям кашкавал. Както се го правили едно време. Дъвчеш буца кашкавал и отиваш на полето. С шапка ли да го снимам, брат? Не мога да го снимам с шапка. Добре, баща ми ме постригал отвратително. Това е причината. Сега даже май не си личи чак толкова зле. Ама той че... Я гледай коса. Мисля си, че мога да си спестя време като не ходя на фризьор. И сега ще изглеждам все едно съм дошъл да ловя риба. Ехо! Натам ли язовира? Калве ли? Как е? Аз му казвам, не дей да махаш приставката. Давай на 9, някакво да се обърка. Той не, махна я. И по едно време почна да се движи много странно. Почна да правите... Аз си викам, баща ми не е Микеланджело, брат. Той не може да прави такви с детайли. Прави ли е така, значи нещо не е както трябва. Има нещо пънк в това да имаш отвратителна прическа. Цял съм вокал на някаква група самотна в Кенефа. Самотна в Кенефа, бо-до-до-до! И лошата прическа, бо-до-до-до! Пейте, ако знаете текста. Ще се върна, когато имам по-окей прическа. Чао за сега. Поразвах се, като се бръснах и сега, какво телиша? Те ли ще го записвам този клип, бе, да? И да, човек, шофьорската книжка, кога да я правят шофьорска книжка, в смисъл никой не подава сигнал. Прости. Вие как сте? Как беше ваканцията? Как беше 6 години да не качвам клипове? Искам всички да знаят, че... Искам всички да знаят, че пия водата си от туба. Аз съм толкова буржоа, пия водата си от туба. Вместо да слагам книга, сложа просто един шах. Той играе шах постоянно, вау, той е най-умният човек. И ще сложим една фанта възглавница, да знае, че фанта е хубава напитка. Аз нищо не казвам просто. Чара от сташини за очилата, брат. Найс. С тези очила няма как да не се държа като баща на морето. Варината снима с майка на плажа. Бери ми земи и набира. Кажи че и за мен. Прекалено комфортно е да пия чай докато снимам видео. Трябваше да пия лъкочистител или нещо такова. И да ми дава енергия, да ме ядосва. А, не, бе, ще ги избия всички идеи. Това видео ще е доста дълго, нагласил съм някакви неща. Направете си пуканки, сгушете се с любимия си човек. Все едно Netflix and chill, само че иронично гледане на влога е. Приятели, оставете долу в коментарите, ако сте правили секс докато върви мое видео. Много ми е интересно да разбера. Какво става, как сте? Явно от толкова време не съм качвал клип, че вече почнаха да си мислят, че са ми откраднали профила. Правилно, един месец не качваш клип. Арве, ако стана, кога ще качваш клип? 2 месеца, арве, по кухня, аз не чакам повече. 3 месеца, мъртъв ли бе? 4 месеца, сигурно са му откраднали профила. Best Games Music е решил да оправи този проблем, като качва същите видеа, само че на неговия канал. Поред мен са откраднали канала на Цуру и качвам видеата. Best Games Music, браво за отличната работа, ще очаквам и това видео да го качиш. Натискай брат, ще останат нещата. 2 лайка и 1 дислайк. Зелен човека са го гледали, бама са го харесали, един човек казал fuck this guy. Цуру, видеото ти е преекспонирано. Блюма гъза, брат. 5 години по-късно, казвам, взех си шофьорската книжка. Исках да натрупам някакви километри, за да може да не съм веднага такъв. Хора, взех си книжката, вау, колко е яко. Карам и всички подават сигнали. Груба грешка. Никой не подава сигнал. Всеки прави каквото си иска, никой не подава сигнали. Кръгово? Не. Кръстовище? Не. Изпреварване? Някой път. Всеки прави каквото си иска, брат. Влез в кръговото. Зум! А ти не знаеш ли, аз се тръгвам, чао! Не съм някакъв педантичен да искам абсолютно всички да подават сигнал. Просто който трябва. Децата на триколка, брат, те няма са такви с... Натам съм. Или дрифтерите. Volkswagen е колата. От тях не очаквам да подават сигнали. Просто хората, които се движат с 100 км в час, може би е хубаво да казват, е, знаеш какво е? Аз мисля да заявам натам. Не да са такива изненада! Аз съм шофьор от 40 години. Брана газа за мигача. Та малко да забравя да се сложа пръстена. Вече съм готин, не може да ми се подиграя с нищо. Той пръстен Джон Ленън го благослови. Ти си готин вече. Imagine all the people са по-ниши от тебе. Да имаш възможността да пътуваш с кола е съвсем различно нещо, човек. След като си изкарах книжката, пътувах до Варна и съм с влака и съм такъв. Абе какво? Мога да пътувам с кола в момента до там. Все едно 20 години ти ходиш пеша и някой ти казва, е, ако имаш и този документ, може да левитираш. Уау! Оставай, чакай ме, аз заявам на там. Особено сега да пътуваш с влака, когато има коронавирус, всички са с маски. Никой няма да се измъкне жив пред да си получа парите. Или поне да ме сложите в спален вагон. Ти искат някакъв бандит от Дивия Запад, човек с тази маска. Ео бандито с ОБДЖ! След като съм карал известно време, мога да кажа със сигурност едно нещо.
аз няма да бъда готин шофьор. Те неща, дето водиш приятелката си с колата, отиват на някакво романтично място, много е сладко, никакъв шанс, брат. Аз се потя супер много. Краката ми са подгизнали, челото ми капи е така вода. Вау, топло ли? На мен така ми се струва. Само не отваря прозореца, че ще насина. Аз съм пил вода. Имаш някакви кърпички да се избърша гърба. Това е сериозен проблем, защото ако с времето не се оправя, аз ще трябва да ходя по хавлия. Или като някакъв пловец, просто с едни спидота и толкова. Да, господин полицай, имам документи за проверка. Чакай, че ми се зави свят, сега като дишах. Сега като съм част от обществото на шофьорите и мятам постоянно, брат. Такъв пресичам улицата. Ха, здрасти. Да, смени скорост, нали? Знам, и аз съм шофьор, брат, знам как е. Постоянно мятам на всички, брат. Като някакъв италиански филм. О, бонжурно, рагаци! А, кауза пердута! Той си мисли, че ще му чистя стъклото, аз искам да му стисна ръката, да му кажа от втора на първа заради мен? Тига, бе! Не, бе! Не трябваш, брат! Тига, бе! Че да му блъснеш иначе, ама? Не, бе, мерси, брат! Хората взимат книжка и искат навсякъде да ходят с колата, човек. Може ли ключовете? Искам да отида с колата до банята. И възрастните го осъзнават това нещо. Осъзнават го и го използват в тяхна полза. Всъщност цялото това нещо, ти да изкараш книжка, е било пранк. Тестът пранк, нали, да ти дадат повече отговорност. Баба ти ще е 5 сутринта на гарата. Иди я вземи, колата нещо е кална, я изчисти. Това изобщо не е забавно. Аз не съм изкарал книжка за това. Изкарах книжка да можеш с приятели да слушам и Gucci Mane в колата. Не да чистя стилки за крака, брат. Какво ще направиш, че? Ти вече се прекарал. Не можеш да отидеш в кат, да чукаш на прозорчето. Добър ден, госпожо. А тъй като карах известно време кола и видях, че е гадно, може ли да си върна книжката, пък вие ще ми върнете парите, които дадох? Окей ли е? Не, не ми затваряйте прозореца. Аз ви виждам. Виждам ви. Върне. Карането е скучно, гадно. Трябва постоянно да внимаваш. Майка ми и баща ми са такива. А, Диме! Я виж, Слънчо, гледайте колко са пораснали тази година. В същото време аз карам колата и съм такъв. Какво ще ме изпреварвали? Какво ще правиш, бе? Какво ще правиш, бе? Най-големия пранк на баща ми се осъществи. Откак съм се родил, сигурно го планира това. Мен ме изписаха. Може да си ходим. Писна ми! Кога ще изкараш книжка? Като седнах на стола, сега изглежда седно съм трети клас. Забелязали ли сте как голямото междучасие всички бягат навънка като уди? Забелязали ли сте как хората се снимат километража? Пуснали са The Weeknd, 160 км в час. Ха, виж ма какъв съм тегъв, брат. Кое му е впечатляващото? Че се движи с 160? Знаеш колко бързо се движат космонавтите, брат? Те ако си снимат километража... Черна пантера, черна панамера. Впечатляващо ще е, ако намериш парко място във Варна или в София за по-малко от 30 минути. Това го снимай, брат. Това ми го снимай на стори, аз съм такъв. То с побъркане, какво прави, бе? Странно е как търся одобрението на някакви шофьори, които аз не познавам и нямам никаква представа, кои са тези хора. Вау, дано се изкив сега как пусна мигач. Както трябва, нали? То спре, защо кара толкова бавно? Я виж да не е някой баба, бе. Сега сме били приятели до сега и като ме изпреварват, ме предават. Вау, тъй ли ще направиш, бе? Добре, бе, аз мислех, че си различен, брат. След всичко, което минахме, а? Той се държи с мен. Дали съм те видял на бензиностанцията пак? Колко е хитро хората да сигнализират един на друг със светлините, че наблизо има полицай, човек. Гениално е. Обаче аз си мисля, че трябва да се доразви малко. Примерно едно светване, здрасти, как си? Две светвания, наблизо има полицай. Три светвания, лек път пичага да се измисли някакво и примерно до 12 да може да казваш едно цяло изречение. Времето уикенда ще е супер. Аз ще ходя на язовир. Хайде, чао за сега. Кой би битка, бе? Сега малко за изпита. Взех го от втория път. Това нарочно го оставих, може да се направя, че съм го взел от първия път. Обаче, знам, че някои са го скъсали. Или някой ще го скъса, той ще е такъв. О, не мога да взема книжка. Всички я взимат, пак аз няма да взема. Ще вземеш, окей? Натискай ги. Иди пак. И пак. И може би прочети правилника няколко пъти, защото явно има някакъв проблем. Иди. Ще вземеш, бе. Ако си сбръсна главата още повече, ще приличам на Юли Тонкин, ще съм такъв. Не книжката. Между другото, ако искате да знаете, Стив Джобс си е взел книжката от третия път. Не е вярно това нещо, измислих си го, глупости говоря. Даже още по-хубаво, че ма скъсаха, на изпита аз не видях един стоп. Бам, скъсаха ма. Втория път обаче съм такъв, къде има стоп, ще го убия. Защото са те смазали психически преди това и сега го помниш. Понеже на първия изпит бях притеснен и си викам, ов човек няма да го взема сега, ще ма скъсат. Бах ти тъпото и ма скъсаха. Бах ти тъпото. Смяна на тактиката, брат. Смяна на тактиката. Ще го взема, този път го взема. И го взех.
Обаче не беше това, което очаквах. Честито, колега, много добре се справи, имаш да. Получих нещо съвсем различно, човек. Кво направи стои паркирания, Самсуняк? Ами, колата беше дълга. Ами, там ти взех точки. Колата била дълга. Външният изпит е много странен, защото хем е официален, хем не е, следваш правила, обаче всичко може да се случи и преди да почне има едно много особено усещане, се носи в порно, човек. Първо ще се поприказваме и после ще се свършим работата. Добре. Погледни в камерата и си кажи името. На порно кастинг ли съм? Просто го направи. Казвам се Цветослав Руменов Цонев. Цветослав, ти харесваш ли грубия секс? Може да взема видеото, което записваха от камерата и да го пусна като подкаст. И вие какво мислите за изкуствения интелект? Сега цели шахти ти искаш да те скъсам ли, бе? Защо всички мразят българския червен кръст е моя въпрос, човек. Преди да отида на БЧК, всички ми викат: ао брат, много е скучно, майко колко е скучно, ао не мога. БЧК нямат абсолютно никакво самочувствие, човек. Имат специален слайд в презентацията, на който пише: защо ми губите времето? Може ли да те научим как да спасиш течи и живот? Не ме занимай! Не искам да знам как се прави сърдечен масаж на дете и да му спасе живота. Не нужно! Не искам! Аз си мисля, че хората с стикер газ е просто е някакъв смешен стикер, човек. Ха-ха, аз карам по-евтино от тебе. Мислех си, че е на нивото на фейк такси стикера. Пак то било, защото карат взривоопасен газ. Винаги трябва да търсиш полезното в нещата. Отиваш на БЧК и ако не искаш да разбереш как се прави изкуствено дишане, може да разбереш как да се вържеш бандана като Тупак. Стоиш там, преподават ви и ти цитираш Тупак. Запомнете, ако не го преместим, може да се удави в повръщаното си. Страхливецът умира хиляди пъти. Войникът умира веднъж. Цялата група мъква, стои и та гледа, ти се наместваш банданата и си такъв: All eyes on me, huh? Аз не си взех книжката от първия път, обаче аз не съм и перфектният шофьор. И се чудя дали транспортера би си взел книжката от първия път. Може да направят още един филм, само че този път той ще спазва правилата за движение по пътищата. Давай, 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 изпревари го, ще го хванем тос! Не мога да мина оттам, там е бус лентата. Може ли да ви помоля отзади да сложите коланите? За всеки случай, благодаря. И пристигнахме. Супер, благодаря. Закъсняхме 45 минути. Важното е, че стигнахме поживо, поздраво. Транспортера 7. Златен талон. Поне транспортера ще се справи с всички агенти на пътя, човек. Ще може да ги избягва тях. Защото аз не мога, човек. Все едно поставени агенти от матрицата, брат, ти ги пускат такви, да може да те саботират. Като някаква игра, човек, постоянно. Минаваш едната простотия, идва друга простотия. На изпита такъв карам. New mission! Дядката пресича. Спира и ми дава предимство, човек. Пак аз ако не му дам на него предимство, ще ма скъсат. Изпитващия стои такъв и вика: оу, шит! Малко по-интересно стана сега. Дядото стои, мята ми с бастуна да минава. Ще огъна бастуна в главата, дядо, пресича и ще ма скъсат. Изпитващия стои такъв: майко, и сега го скъсах! Ей, сега го скъсах! Дядото пресича. Добре, хай. New mission! Пияница на колело. Когато почнеш да караш истинска кола, още повече прилича на видеоигра, защото нищо не работи от нея и трябва с чит кодове като за PlayStation да ги отключваш. Къде да си гледам оборотите? Ами в тая кола не се гледат. Развали съм много отдавна и не съм се занимавал да го правям, но ти ако слушаш двигателя, ще разбереш кога трябва да сменяш предавки. А скоростта? Скоростомера също не работи. Но има една техника, гледаш през прозореца и ако колите се движат, си горе долу с 30. Ако които се движат, примерно 70. Постоянно се сменя слънцето. Благодаря ви много, хора. Не съм правил клип толкова задавна, чак забравя дали казвам полука накрая. Къде някаква басня. Този клип няма полука. Освен това, че може да всеки може да си изкара книжката. Верете, усъвършенствайте се, дадете по-добри версии на себе си. Разкарвайте бабите си до общината. Разкарвайте вашите до магазина. Дадете по-добри хора. Кой има там, бе? Гущер ли ти, бе? Липсах ли ти, бейби? Ще минавам ли? Няма ли да минавам? Автофокус! Дейба, той не мога.